Имате думата. Аз. Желаеш? Аз каза някой? Аз. Заповядай. Нашия приятел Адем има думата. Съветник в община Кърджали. Добър ден на всички. Преди малко Бахру Юмер каза, че между нас има екземпляри. Аз съм един екземпляр от тях, който 2 пъти ходих при Касим Дал и не се срамувам, че ходих там. Аз искам да кажа на Бахру Юмер, господин Бахру Юмер, и ти вур öldür hakkını yeme. Ти знаеш много добре Адем Мехмет какво е направил за това ДПС, материално и морално всичко. Лоша приказка, не съм казал аз на тебе. Значи, колеги, там всички бяха от ДПС. Нямаше други извън ДПС. Аз не съм излезнал тук да защитавам, обаче аз защитавам народа. Значи, хората, нашите представители, те са политици, те трябва да правят политика за нашето благоденствие, а не да правят политика за богатяване. Всички политици, сега, като кажа всички, не мога да визирам Ремзи Осман, който няма Мерцедес или не носи маркови дрехи, или кметицата на Крумовград, която е за пример, може би забравя за някой, нали, сега да извинят, нали, обаче повечето само мислят за тях си. Оставиха народа, сега тук говорят за тютюн. Тук повечето ядат от ДПС или са на работа в ДПС. Тая политика ще правите при тютюнджите, не тук. Ние искаме работни места да се разкриват. Нека да се похвалят кметове, депутати, колко места са разкрили, работни места, какви инвестиции са докарали, какво ще направят. Ние за да вярваме, за да гласуваме, пак и да продължаваме напред. Значи, ние говорим тук само за плюсове. Къде са нашите минусове? Кой ще говори? Защо мълчиме? До кога ще мълчиме? Благодаря ви.